На 2 май Брюксел забрани до 5 юни вноса на пшеница, царевица, рапица и слънчогледово семе от Украина в 5 страни – България, Унгария, Полша, Румъния и Словакия. В замяна на това тези страни отмениха националните си забрани за внос на тези стоки от Украина. Оказа се обаче, че забраната на Брюксел не се отнася до старите договори и не отговаря на очакванията на фермерите. За украинското зърно, за европейските решения и за българския интерес говорим сега в студиото в Страсбург с двама евродепутати от ресорната земеделска комисия, Атидже Алиева Вели и Асима Демов. Здравейте! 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 Един от централните дебати тази сесия беше именно за проблемите с украинското зърно. Какво решихте като европейски парламент? Има ли решения и всъщност кое ни ползва нас, българите и нашите фермери? Първо положителното в този дебат беше, че от доста време не сам комисарът по земеделие господин Войчеховски дойде на дебат. Защото от доста дълго време с наслагване на проблемите, нито в комисия по земеделие и развитие на селските райони, нито в пленарна зала, имахме честта да бъдем удостоени с неговото присъствие. Важно Но тук беше... Полша, от която е комисарят, има интерес заедно с България и още три страни, Унгария, Словакия и Румъния, да се ограничи безконтролния внос на украинско зърно. Така и да се обезпечат едни коридори, които да бъдат безопасни и украинско зърно да не остава в страните ни. Така е, да, но важно беше да присъствието на комисаря по земеделие, защото, както казах, отсъстваше последните седмици по всички важни земеделски теми. Конкретно решение в пленарна зала на СЕЗЕ. Коментирахме мерките, които комисията е предложила на този етап. Отбелязах, че са дори и закъснели, недостатъчни, защото виждаме тежката ситуация на пазара в Източна Украина, виждаме затрудненията на земеделските производители, в Източна Европа, извинете, виждаме затрудненията на земеделските производители в Източна Европа, България, Румъния, Полша, Унгария, Словакия. Със сигурност трябва да има общи европейски мерки, които да са работещи. Призовахме за това. Пленарна зала видяхме и солидарността на останалите държави членки към този проблем. Защото... Тоест, не сме сами петте страни. Не сме сами, ако пет държави сме засегнати, останалите 22 показаха подкрепа и солидарност, показаха желание за намиране на работещи решения на този проблем. Добре. Европейски решения. Но този регламент, който беше въведен на 2 май, се оказва, че нас не ни ползва, поне така каза в миналото ни предаване заместник министър Георги Събев. Ще бъде ли възможно, господин Адемов, да се променят параметрите по този регламент, който, разбираме, ни е даден в последния момент и не сме могли да реагираме, нито една от петте страни. Затова вносът на украинско зърно и ограниченията върху този внос и другите три продукта да обхваща и старите договори, защото в момента регламентът казва, че за старите договори преди 2 май това не важи. Което казва Земеделското министерство, да, въобще не ползва България. Аз ще започна от там, че вчера гласувахме едно решение в Европейския парламент, с което удължаваме с още една година безмитния внос на украински стоки в Европейския съюз. Аз в лично качество не подкрепих това решение и не защото не съм солидарен с Украина. Напротив, аз и моите колеги сме винаги били солидарни с Украина и помагаме доколкото можем да се справи в тази трудна ситуация. Но както сме солидарни с Украина, така трябва да бъдем солидарни и с наши земеделски производители, защото се оказа, че този безмитен внос и тези коридори на солидарността не действат така, както са замислени. И вместо тези продукти и най-вече зърното да стигат до тези потребители, които имат наистина нужда, а тук визираме често Северна Африка, където наистина имат нужда от украинското зърно, се оказа, че тези продукти остават в европейските страни и то най-вече в страните, които са на първа линия. А как се случва това? Нали, тези страни обезпечаваме коридори, за да стигне до контрагентите, до там, явно, където има явно договори. Тук
ще си позволя да критикувам и нашата страна, да си видим и нашата вина в случая. Явно не може да осигурим контрол по тези коридори и позволяваме това зърно и тези продукти да остават в нашата страна и по този начин да се получава на неравнопоставеност между украинските стоки и нашите, защото те влизат безмитно, както казахме, не се обмитяват. Ние като член на Европейския съюз изпълняваме изискванията на Европейския съюз, които са изключително високи и нашата продукция в един момент се оказа много по-скъпа от тяхната и естествено... И залежава. Добре, какво е решението? Важно да е решение, което е на европейско ниво и да важи за всички, защото примера с петте държави, които бяха оставени сами да се справят в продължение на повече от година с този безмитен внос е показателен, когато липсват европейски решения. Те дойдоха в последствие с приемането на този регламент. Да, той не важи за вече сключени договори, но освен това трябва да отвориме темата още по-широко, защото са засегнати секторите мляко, месо, мед, плодове и зеленчуци. Добре, но те не са включени в регламента? Да, не са включени. Днес в пленарна зала зададох конкретни въпроси към комисар Войчеховски. Получихте ли отговор? Ще бъде ли продължена тази забрана след 5 юни? Защото след 5 юни е до 6. До 5 юни, да. Да. Ще се разшири ли списъка с продуктите, които обхваща тази забрана? Ще продължи ли да се гарантира безмитния транзитния коридор, без тези продукти да остават в тези държави? Кой трябва да го гарантира? Кой трябва да го гарантира този коридор? След общо европейското решение, националните власти гарантират. Нали? Тук изниква въпроса, е в нас. Защо в едни държави проблема се задълбочи толкова, в други не. Отново с доза критика към националните власти. И последният ми въпрос към комисар Войчеховски беше, ще има ли адекватно подпомагане за засегнатите земеделци. Визирам и всички сектори, които изброих, защото тази помощ от 100 милиона евро, която комисията обяви, е крайно недостатъчна за преодоляване на тези последствия. Как си обяснявате вие тези квоти обаче не сега? Получих. За 100 милиона, от 100 милиона пакет, ние получаваме 10 милиона. Преди от 50 милиона пакет получихме 16 милиона и половина. Аз не съм запозната с методиката, по която комисията разпределя тези финансови пакети. Земеделското министерство също се оказа незапознато, поне така казаха миналата седмица. Искат информация от Еврокомисията, която не ги е уведомила по каква методика е разпределила тези средства. Важно е да се знае въз основа на какви данни са взети тези решения. Видяхме решенията, те днес бяха представени в пленарна зала, но от тук нататък, след краткосрочните мерки, които трябва спешно да се приемат на европейско ниво, трябва да отворим дебата какво правиме с общата селскостопанска политика, с единния пазар, когато Украина ще се присъедини към Европейския съюз. Защото в момента стоките от Украина имат достъп до европейския пазар и се очаква Украина да стане член на Европейския съюз. От тук нататък стои все по-сериозно темата за реформата на общата селскостопанска политика, защото в момента плащанията, директните плащания се получават на площ. Украина ще бъде държава с най-голяма площ, т.е. голяма част от пакета по общата селскостопанска политика, ако се запази настоящата система на плащанията, ще бъде насочена към Украина. Така че стоят много сериозни теми с тежки реформи и дебати преди това по тях, защото е важно да решим след тези спешни мерки, какво ще правим, на къде ще тръгнем. Тук отново искам да подчертая, че за съжаление българските земеделци продължават да бъдат ощетявани от Европейския съюз и да получават най-ниските директни плащания. Нали от 2016 година щеше да се промени това нещо? Колко години минаха от тогава? След присъединяването абсолютно всяка многогодишна финансова рамка предвижда такова изравняване, което в крайна сметка при гласуването и при взимането на решения не се случва. Защо?
Въпрос на преговори, на политическа воля и на събиране на подкрепа от останалите държави, които не са засегнати. И на този етап... Защо не успяваме да съберем тази подкрепа? Защото това искане е толкова справедливо да се изравнат субсидиите. То е справедливо, но изисква време, за да се случи. Аз като член на Комисията по земеделие работя по темата от първия ден. Имаме напредък, но в момента очакваме това дали ще има актуализация на многогодишната финансова рамка в момента или няма да има. Включително комисаря по земеделие подкрепи такова бъдещо изравняване на субсидиите. И дано това да стане. Отдавна се, ако може да се включа, отдавна се поставя този въпрос за изравняване на субсидиите, но по-старите страни членки категорично за сега отказват с мотива, че себестойността на нашите продукти е доста по-ниска от техните и е нормално да имаме Имате ли чувството, че те защитават своите интереси, интересите на своите фермери? Естествено, всеки се защитава нашите интереси, както и ние се опитваме да защитим интереси на нашите земеделски производители. Да, но се говори производите. За европейска солидарност и справедливост. Аз искам да засегна тук нещо, което Атиже каза за обща селско-стопанска политика и да припомня, че вчера имаше още един важен дебат за ролята на земеделските производители за продоволствената сигурност в Европейския съюз. Също много важен дебат. Защото много често в нашата комисия по земеделие и развитие на селските райони поставяме въпроса, че хората, които занимават с земеделие, средната възраст непрекъснато расте, т.е. така, ако мога да се изразя, все по-възрастни стават хората, които се занимават с земеделие. Трябва да направим така, че все повече млади хора да се включат в да се върнат на село, да се занимават с земеделие, защото това е сектора, в който в крайна сметка изхранва 500 милиона, близо 500 милиона жители на Европейския съюз. Но тук това, което тя каза за бъдещето на обща селскостопанска политика, наистина в унисон с зелената политика, ние дали наистина улесняваме земеделските производители, дали наистина създаваме условия младите хора да се върнат или с непрекъснатите рестрикции, забрани, затрудняваме този процес. А ако трябва да кажа личното си мнение в случая, аз смятам, че в случая повече затрудняваме и отблъскаме младите хора да се занимават с земеделие, бързайки да въведем и да постигнем целите на зелената политика. В един момент непрекъснато забраняваме нещо, отхвърляме друго, без да имаме алтернативи. И в един момент наистина може да стигнем до там, че да произвеждаме наистина хубаво качество биопродукти, но като количество по-малко, като цена по-високо, а в същия момент от други страни от света ще се наложи да внасяме пак некачествени стоки. Така че това е големия въпрос, какво правим, за да освободим товара на земеделските производители. Този въпрос е екзистенциален, защото последните законодателни предложения на Европейската комисия, като регламента за устойчива употреба на пестицидите, да, като преразглеждането на директивата за индустриалните емисии, като регламента за възстановяване на природата, будят изключително голяма тревожност сред земеделците. И поставят много фундаментални въпроси. Дори ако мога да кажа така, от това ще бъде или няма да бъде. Ще имаме зелен преход с устойчиво земеделие, с справедливи доходи за земеделците, с производство на храна за европейските граждани и гарантиране на продоволствената сигурност, или тези зелени амбиции ще убият европейското земеделие и ще създадат нови зависимости, бягайки от едни зависимости от трети държави. Така че аз и в пленарна зала... Зависимости нови, какви имате предвид? Зависимости на внос от храни от трети държави, да, по отношение на продоволствената сигурност. Да поставим в риск продоволствената сигурност. Аз и в пленарна зала призовах днес колегите да работим разумно и отговорно за намиране на балансирани решения. Мнението на земеделската общност трябва да бъде вземено предвид,
при тези предложения и в нашата работа. Те дават ли си мнението? Канят ли ги в Комисията по земеделие на Европарламента, когато се дебатират тези въпроси? Имаме изслушвания на различни земеделски организации по различни теми. Освен това, преди обявяването на законодателните предложения, комисията прави така наречените консултации с заинтересованите страни. Друг е въпросът, в тези консултации в каква степен са обхванати заинтересованите страни и в каква степен след това се взима предвид тяхното мнение. Проблемът не е в Комисията по земеделие и развитие на селските райони, защото с АТЖ сме свидетели, че нашите колеги са изключително адекватни. Да, аз питам, защото няма как в пленарна зала да се покарат. И са близки до проблемите на фермерите, на земеделците. Проблемът е по-скоро в комисията, която с законодателство, което предлага и със своята неотстъпчива понякога политика, създава тези проблеми, за които говореше преди малко АТЖ. В Европейския парламент и с Комисията по земеделие в парламента се стремим да подобрим тези предложения. Но на мен ми прави впечатление напоследък, че законодателните предложения на Европейската комисия не са с пълна предварителна оценка на въздействието. В голямата си част липсват финансовия ефект от бъдещите приложения на тези изисквания, от тежестта, която ще падне, за да се въведат всички тези изисквания в стопанствата. И не на последно място, липсата на комуникация на самите предложения. Защото виждаме една изключително опасна тенденция сред европейската земеделска общност и това е антиевропейските настроения. И с такива предложения рискуваме те да нарастват. Да, както то не е само в сектора на земеделието. 2019 година председателя на Европейската комисия, представяйки Зеления пакт, го обяви под мотото никой да не бъде изоставен. И аз призовавам Европейската комисия наистина това да се изпълни със съдържание, защото с част от предложенията не го виждаме. Особено в земеделието, казвате. Особено в земеделието. Ай, в други сфери, казвате, господин Адемов. Да, и ние сме задължени на нашите земеделци. Пак ще повторя, ние сме изключително благодарни на тях, защото в тези две големи кризи, пандемията COVID-19 и войната в Русия, те не ни оставяха гладни. Нашата трапеза има всичко, което желаем, благодарение на техните усилия, на тяхната работа. И ние трябва в тази посока да мислим, да улесняваме тяхната дейност, все повече хора да се връщат, да работят, защото няма как този сектор да бъде така неглижиран. Един последен въпрос, ако позволите. По отношение на номинацията на Мария Габриел за премиер. Вашето мнение го знаем, господин Адемов. Вие сте от почти същия регион, от който е и госпожа Габриел. И я заместихте в листата. Ако мога да кажа, приятеля, да ми извинява с две думи, че в този труден момент наистина имаме нужда от такъв човек, който е добре прият, авторитетен в Европейския съюз, европейските институции като нея и който в детайли знае как действат тези институции. Госпожо Алиева? Важно е да има България правителство. Не можем да продължаваме с тези непрестанни избори. Госпожа Габриел, като човек, който дълги години работи в европейските институции, може да води диалог. Надявам се България да има правителство. ДПС е били подкрепило правителство начало с Мария Габриел? Нека да видим срещите между експертите, между лидерите и ще вземем своето решение. Благодаря ви много. Евродепутатите Асим Адемов и Атиджея Алиева Вели в студиото на предаването Брюксел 1 в Европейския парламент в Страсбург.